сега, както се казва тук, здравните ограничения, обаче ако замислиш реално в прогноз, ако нямаш има за 10 лет добре, говорим, че такова, ако нямаш ясит, да се направиш на прогноз измила на лексите 200 човека. Да. Ако както казвам и сега с ясит, както казвам 10 евро. 10 евро, да. Добре е 10 евро. Да. За сравнение от 200 и първо, ако както се казва, изпълнено. Аз не стана ясно, тези хора нямат ли европейска здравна карта? Мене където съм го извадил и казва, че въжи. Не, говорим по принцип, че европейска здравна карта се изкарва тук. И тая здравна карта трябва да се покрива на ходене в бърза помощ. Те хора, защо няма такава здравна карта, за да могат вместо тези 100 евро, сега дето и я нахънтиха женицата да плати? Ако имаш тая здравна карта, то трябва да покрива първата помощ. Да. Дали болница да влезе здравна карта е като здравната карта покрива до едно ниво, не всичко. Не, за бързата помощ, да, но не всичко за... Не знам дали за... държавна болница. Държавна болница и да плащат 100 евро. Да кажеш, че и да приемат на момента не. Седиш, чакаш като на празния. Един дядко пък умря от глад, вика, не, аз ще си отивам на... Ето, пробвам, че не отивам на просто. И да се виждаме, Да, това имаш рандеву. Это дети страшно дойдут. Мне полгода не спрашивают, чем нам рандеву. Верика, просто все понятия. А то чудом как имам где-то полчаса за онкология, там где-то ходят. Те останаха това. На тъс нещастната умряла болница. Дето са бързо европейски нишен стандарт направили. Какъв европейски стандарт? Визуално изглежда добре, ама обслужването не е на европейско ниво. Да си кажем реално, не е на европейско ниво. Няма гъби му. Няма нищо. Лягай. Двамата ми приятели, да бъдат там.
Прокурор. Ага. Дядо, Ушакия. Какъв прокурор е, бе, Господи? На какъв би си имаш на прокурор, се имаш и на някакъв... На бандит посади. Не на бандита, не, друго България избира някакви, после виждат, че са някакви много какво на другото. Разходят други. Намират се работа. Не се обяснява за какво си какво. Тази позиция на кмета на район Изгрев доведе до реакция от министър Бачев. Той не се срещна с екипа, но отговори писмено. Беше актьор по слави, Да, бе. министър стана, мафиот стана. Министър на културата. Ма той е добре, той занимава с театри, глупости. Може, обаче... Аз изкараха мутра. Или... Той не знае някъде да не мутра в парламент. В парламент са ги нагласили те по банково име, опа точно на бус вера вечер на писани това. Абе, те Те искаха от начало. Те се искаха от много. Те ще успеят да я сложат.
Беше наистина. Приятно е, наистина. Много приятно. Добър диалог, лични речи, Конечно, бизон. Че не мръсна.